Ако сте любители на истории, от които да ви заливат невъздържани потоци смях и добро настроение, то не може да си позволите да пропуснете книгата «Малка каменна топка». Това е колекция с бирщи на творения на един от най-четените автори на почтенска котия за приказки – Никола Крумов която са описани личните преживявания на автора, както и неговите подредени в хаос мисли. Ще прочетете истории като Мъките на един празнувал човек, Бедствено положение, Къде ми изчезна ракията, Управление на секса или Наказан от Бог. Разкази като Депутатът мъртъв заради 7 лева или самоубиецът от седмия клас – детските приказки, приключенията на жиравчето петко и приятелство и истории, преведени на северо-западен език, като Заради две неизмитичени или Разговор с любимата от вчера. Малка каменна топка и споненско сборник, препоръчителен за повишаване на настроението, трайно намаляване на мърморенето и ускоряване на метаболизма, който определено ще ви заради с много настроение и огромни дози смях.